развежда из ада. И бех изненадан от много неща. Оказва се, че ада е пълен с християни. Ада е пълен с хора, които изповядват, че са християни, но не вярват, че Исус е възкръснал. Който повярва, чухте, дали? И се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, ще бъде осъден. Може да е пастир, може да е владика, може да е патриарх, папа, но ако не вярва, ще бъде осъден. Това е Божието Слово. И така намерих се насъни в ада. И срещнах там един мъж и го попитах. Това е една долина на мрачна сянка. Мрак. Има там една долина. И попитах, къде е центъра? А той мъж ми отговори. Това е ада, но къде е центъра на ада, не знам. На всички живи. Да ви издам ли тайната, която сигурно и на вас ви е известна? Тогава Ева е била гола. От онзи ден до сега, когато един мъж види гола жена, то той меко казано се впечатлява. А голите жени са привлекателни, защото са шедьовър на Бога. В такъв момент, за части от секундата, мъжът преживява надеждата да бъде завършен. Когато физически стане едно с нея, то той се чувства цял. От тогава до днес мъжете сякаш търсят своето ребро, онази, която ще ги допълва във всичко, което те не са. Когато Бог създаде мъжа и жената, той им каза нещо забележително. В Библията пише: и Бог ги благослови и им каза: плодете се, множете се и завладейте земята. Благословението включваше работа, секс, потомство, с други думи успех във всичко. Както виждате, то не означаваше единствено и само секс. Първото място, където в Библията се говори за сексуални отношения, е именно когато Адам се казва позна жена си Ева, вследствие на което тя забременя и им роди първия син. Когато Бог създаде човека с сексуалността му, той каза, че беше твърде добро. Той се радва, когато ние се удоволстваме в нещо по правилния начин. Затова и ни е дал някои насоки. Тъй като сексът е създаден от Бога, то с положителност трябва да подхождаме към него с принципи и ценности, обуславени от нашата вяра в Христос. Сексът е чудесно нещо, ако не бъде злоупотребено с него. Още първите хора, които Бог създаде, допуснаха греха да влезе в живота им и Той превзе всичките нива от съществуването им. Хубавите неща, които Бог им бе дал, просто се вгорчиха. Работата се оказа трудна. Общението с Създателя беше нарушено. Жените вече щяха да раждат болезнено. Земята стана проклета. И тогава се питам, ако сексът сега е нещо толкова приятно, то какво ли е бил преди грехопаданието? Заедно с останалите неща и тази област някак си даде дефекти. Като следим живота на различни хора,